Ден пети. Намирам се на река Миньо, в Каминя. Половината от тази река е принадлежи на Португалия, а половината на Испания. От другата страна е Испания. Снощи пристигнах късно в Каминя към 6 и нещо. Беше дълъг ден. И днес съм изкушена да си почивам. Има лодка такси. Днеска по принцип трябва да се свържа с централния път. Напускам крайбрежния, отивам на централния. И е един ден вървене, но съм изкушена да взема лодка такси, да си почина в Туи или Валенса и да разгледам тези хубави места. И сега се насочвам към някой кафене. Срещнах Нина и Валентина и реших да взема влака с тях до Валенса. Тук-що слязах от ЖП гарата в Валенса. Взех влака от Каминя и сега ще повървя няколко километра до Туи. Ще пресека границата и вече влизам в Галисия. Посетих катедралата Санта Мария де Туи в готически и романеск стил от 13 век. Алберга, в който бях предната вечер, ми сготвих обяд, който си взех с мен и хапнах до катедралата. Прибрах се вътре заради